честитим победата, после ще честитим и гол номер 200. Коментара ти за матча. Ами мисля, че през цялото време играхме по-добре, можехме да вкараме още голови. Разбира се, и отбора на Верея, щом е стигнал до топ 6, се заслужава уважението. Просто така ни се разви матча и си го направихме сами лек. Това е мога да кажа. И треньора, и спортният директор продължавате да дават за пример на младите, и като поведение на трена, на тренировки. Това ласкае ли те ли ти още повече отговорности дава? Ами старая се, аз казах, когато дойдох в Берое, че ще давам всеки ден всичко от себе си, и на тренировка, и на матч. И дали ще се получава, някакъв път не се получава, но ще се опитам с това, което съм постигнал като име и като така качества, които имам, да помагам на младите да растат, и особено и следващата година това ще ми бъде главната роля. Със сигурност няма да взимам толкова участие в мачовете като титуляр, но всяка тренировка, всеки 20 или 30 или цял матч, колкото решим да пусне треньора, аз ще гледам да помагам на отбора, защото хората в Стара Загора и в частност Берое се работи професионално и те го заслужават. Те имат такова име като мен в отбора. Какво значи гол номер 200 за Мартин Камбуров и колко ценен е той? Даже не мога да така, сега не мога да го асимилирам, но за мен това е голямо постижение. Виждате колко футболисти, само двама, аз и Петър Жеков сме стигнали до тая кота. Всеки, който е играл в футбол, мога да го разбере и да го оцени какво значи това. За мен е огромен труд, за тези цифрички се крие голям труд, големи лишения, колкото и така клиширано звучи, но наистина е така. Вече сте трети, очертава се сериозна битка с Левски, може би и Ботев ще се намесят. Абсолютно, абсолютно сте прав, и Ботев са в това число, и всяка грешка, всеки матч може би ще бъде тук до края финал. 8 матча, дай Боже да се представим добре, наистина ще бъде много трудно, защото всички матчове, всички отбори са изравнени, ще се постараем, ще дадем всичко от себе си, какво ще стане, ще видим след 8 кръга.